След демонстративната среща в Жеравна между лидера на НФСБ Валери Симеонов и бившия втори в ГЕРБ Цветан Цветанов, тръгнаха слухове, че двамата ще правят общ политически проект, сътрудничество или заговор срещу премиера Бойко Борисов. Валери Симеонов не отрече тези твърдения, но ги допълни, като заговори за евентуални интимни отношения между двамата. Както знаем, Цветан Цветанов и депутатът на Валери Симеонов Борис Ячев бяха сред най-върлите защитници на Истанбулската конвенция. Дали това е било заради близките мъжки отношения между Цветанов и Симеонов, можем само да гадаем. Знаете, че още когато се заговори за проблема, също с няколкото проблема в Истанбулската конвенция, подозрените бяха, че действително става въпрос за некоректен превод. А ние тогава казахме още преди две седмици, когато този проблем всъщност възникна, че или бихме приели един вариант с съпътстваща декларация, уточняваща декларация по-скоро, или по-скоро нов превод. Когато видим новия превод и ако там онова, което нас ни притеснява изчистено, ще подкрепим. Министерски съвет е органа, който може да внесе Истанбулската конвенция. Смятам, че със заявената воля, това, което в момента полагаме като усилие, да можем да адаптираме законодателството. Първия работен ден от новия сезон на парламента попитахме Валери Симеонов дали обмисля общи политически действия с Цветан Цветанов. Вместо да отговори на въпроса ни, той заговори за някаква евентуална интимност между тях. Вие с Цветанов имате ли някакви по-сериозни отношения? Ще правите ли някакъв съюз за местни избори или нещо подобно? Аз мисля, че не е етично да такъв въпрос да ми задавате с намека, който внушавате. Нямам чак такива близки отношения с Цветанов, за каквито намеквате. След пресконференцията Валери Симеонов заговори нашия екип, като заяви скандалното. Ти какво намекваш, че съм да... Няма ли нещо да правите? Интимно отношение. Деца ли да правят? Ти какво намекваш, че съм да... Няма ли нещо да правите? Интимно отношение. Деца ли да правят?